Една от теориите, има много теории, разбира се, говоря тук за теории, че това злато, тук е свързано с теорията за моноатомното злато, че това злато им помага да използват целия си капацитет и да бъдат... Психически или умствен? И да, то едно и също, и да ги виждаме като богове, че това златото, което копаят, се превръща в моноатомно злато. Това е един финен бял прашец, който все още се води като теория, но значи, на практика... който държи златото, той е бог. Ами да. И в крайна сметка има и други теории, че то е използвано за тяхната атмосфера, нали? Неща, които са теории наистина. Но има много свърши елементи, ако се превърнем, нали, се прехвърлим от Ирак, анунаките, при Кецалкоатл или Кукулкуан при древните ацтеки. Това не е мръсна дума, че така реагира Кукулкуан. И ще видим пак там дракон, който се превръща на човек и пак злато. Много свързващи елементи. Значи и извънземните са тук, и драконите са тук, и всички искат да не вземат златото. Но защо да го взимат? Там го точиха и го качваха в кораба. Обаче пък при тях дойде една друга извънземна и им взриви кораба. Значи те са най-различни извънземни. И те воюват помежду си. Виж Спилбърг какъв всичко филм това е е описано в древните той направи случайни филми. Нещо иска няма да ми каже. Филм, Какво повярвай. иска да ми каже Спилбърг? Лично моето мнение е, че това е една подготовка. Вече цял век. Венета, замисли си, че още преди сме това и на Азис го питах в студиото му. Замисля ли си, че още преди да се родим има такива филми на такава тематика? Още от началото на миналия век има такива филми. И сериалите, които върват в момента по водещите ни телевизии, са една конспирация. Каква? Че и богатите също плачат, тя по-добре, вижте какви проблеми имат. Големите мутри са тези на ниско ниво с охраните и баровете и наркотиците. Те въобще не са шефовете. Шефовете са много по-нагоре. Къде? Много по-нагоре над парламента. Къде да ги търсим? И от съдиите по-нагоре. Къде е по-нагоре? Където са парите, Венета. Банките. Още по-нагоре. Собствениците на банките. Ние ги четем по вестниците, кои са. Това ли са истинските собственици? Повечето от тях дори не знаем. Кой командва? Кой командва? Кой решава? Тодор какво каза? Ти нямаш пари, ти нямаш право да решаваш. Който има пари, той решава. Така си е. И кой има мотив всяка една година, като хипнотизиране, слушаме на всеки 2-3 януари си излиза статистика, понеже аз си следа веднага след нова година. Ето дори и тази. Излиза официална статистика. БНБ отчете милиарди и половина печалба в банковия сектор. Това става всяка една година. Значи банковият сектор печели милиарди нещо, а хората какво печелят? Изплащат панелки, които всички знаят какво да говорят. Виж каква е културата на нашата нация. Култа на нашата нация. Една от причините дори в момента да замръза рубриките си на кафе при Гала. Нищо лично към фолк изпълнителите. Просто идва в повече. Кое е фолк изпълнителите? Цялата култура, да я наречат кавички в култура, която се прави от всичките тези клипове. Отговарям ти в момента защо. Тези хора не го насъдил отгоре някой да каже, ето сега почваме в България да слушаме фолк. Хората го искат да го слушат. Аз пак казах инерция. Нещата стават вече по инерция. Хора свикнаха с този булшит и продължават. Не съм съгласна, че просто е било свикване. Певиците са хубави. Никой не го отрича. Правят хубави клипове. Но 99% живота е гаден. от тях... Ти се прибираш къщи, сипваш си една ракия, пускаш си фолк канала и по някакъв начин става по-приятно. Нали, разсъждаваме като повечето хора. Заради това сме на това положение. Не може випове да се наричат хора с огромни пластмасови цици. Не може само S-класи да се показват. S-класите са хубави. И циците са хубави. Нямам нищо против. Нищо против, напротив. Казах вече. Те водят до затъпяване. Фолка и големите гърди. Идва прекалено много, това казвам. Защо? Идва прекалено много. Защо идва прекалено? Радвам се, че все по-голяма част от твоите зрители в момента са на моето мнение. Знам и колко хора ме псуват в момента, но нали все пак съм тук да кажа собственото си мнение. Точно така, пък и аз, нали съм, затова съм водеща, да ти задавам въпроси. Ако сме двамата на едно мнение... Проблема, ако нямам проблем с тях, прекалено много занимават хората със себе си. Виж, в една от книгите си цитирам Цочо Болярски, който е архивар на Фердинанд. Не мога да го нарича цар. В едно от писмото, знам ли си чува за това писмо, българския народ е крава за доене до край. И в това писмо до Борис, неговия наследник, той си позволява да каже, че българите сме толкова изостанали, българските поторанковци, толкова са изостанали си, иначе те не смятат мисълта за сток. В тези общества, които аз най-открито презирам
тайни или неявни, те са много дисциплинирани и отдавна знаят, че мисълта е сток. Кои общества имаш пред масоните? Не само тях. Аз причина да ги наричам суфрасони, както Венци Куцаров, мой приятел, ги нарича. Защото само по маси. Да не подхващаме тази тема. Факт е, че в много такива явни и неявни общества хората са много дисциплинирани. Аз не членувам в нито едно. Аз съм правил интервю с масони, с шефа на масоните. Господин Ралчев, гледал съм. Те твърдят, че няма нищо толкова тайнствено, че няма нищо толкова... Не, сказвам го това в случая, защото те използват закона за привличането. Те имат строго определени часове, визуализират общи ценности и лични. Затова в няколко от преданията, които съм направил, помоли хората на всеки кръгъл час, на всеки на който е удобно, слагайте следната визия. Постоянно визуализирайте утвърждаващи слайдове, как по новините във вестници казват, катастрофите намаляха, да, имаме по-добра статистика, онкоболните в България наистина намаляха. Еднаквото ще привлече еднакво. Това е най-голямата тайна и най-големия изход. През годините много от тези общества не са желаяли това да се знае от хората. Аз за първи път го чувам това нещо, че масоните се събират и визуализират. Това не го знам. Много разкаяли се членове споделят такива неща. Които са отписали от масоните. Окей, да не подхващаме тази тема. Говорим точно за трите П. Подобното привлича подобно. Ако продължаваш постоянно да екзекют, аз съм жертва, потвърждаваш, аз съм жертва, жертва ще бъдеш. На 5 ноември направихме медитация в ефир на фона на Enigma Return to Innocence и призовахме всички хора, дори с насмешка и с ирония, да се опитат да визуализират как по водещи заглавия на вестници и медии, дори шефове на КАТ излизат и казват, че да, в България наистина катастрофите намалят. Целта на визуализацията е да визуализираш желаното нещо вече станало. И в рамките на около 3 минутки визуализирахме, стотици хиляди зрители го направиха, убеден съм. 3 седмици подред нямаше нито една катастрофа. Всичко това е видимо след 5 ноември в статистиките на КАТ. 3 седмици няма една катастрофа. На 3 януари излезе господин Стратиев, шеф на КАТ, и обяви, че е станало чудо. От 50 години няма такова спадане на катастрофите. И това би трябвало да се обяви като новината на годината. Именно от 5 ноември до 3 януари тази статистика повлия много на цялостния резултат. Добре, ако това е било истина, защо Стратиев на те е повикал пред КАТ по цял ден да медитираш и цяла година няма да има нито една катастрофа? В самото предание, дори в момента знам, че ни слушат доста твои зрители. Това нещо можем да го правим на всеки кръгъл час или в периода от 5:30 до 6, всички заедно. Твоето естествено състояние, точно както Ричард Бак го показва в своите книги, е да си тук, да учиш и да си щастлив. Твоето естествено състояние е да бъдеш щастлив. Ти си седнал щастливо, весело, удобно. Всъщност тези мисли на жертва, цялата тази действителност, която те кара да се чувстваш като жертва, е една илюзия. Макар и доста упорита според Айнщайн. Но ти трябва да осъзнаеш, че твоето ДНК вибрира да бъдеш щастлив. И тези мисли, които постоянно генерираш, аз съм жертва, проблема е, че те са свързани с всяка една емоция е отговорна за химията в твоя организъм. Или хипоталамуса като едно, истинската сила над хипофизата, постоянно помпи едни научно казано невропептиди, неврохормони, които, научно казвам, те са любов или страх. Така че всички тези проблеми, които имаме с заеми и да не изборяваме всичките тия дивотии, криза, жертва, терористи, и здраве, и така. Без париче, съответстват на тези стресови хормони. Проблема тези стресови хормони, позволи ми да го кажа, защото наистина е важно, да осъзнаят хората защо не трябва да се ядосваме. Защото когато се ядосваш, хипоталамуса казва, окей, това е най-мощната фабрика, която сглабя неврохормоните. Чрез кръвния поток те отиват насякъде в тялото. Тяхната функция е една. Човешкият вид може, като всеко биологично същество, да се развива или да бъде в защита, но никога едновременно. Проблема, когато сме в стрес, че произвеждаме стресови хормони. Стресови хормони, които карат кръвта да ходи тук в мускулите, в периферията, да се биеш с проблема или да бягаш. Но ние нито бягаме от ипотеката си, от заемите, от гадната си работа, които сме принудени, нито се бием, нито бягаме, а постоянно мрънкаме и генерираме тези хормони. Какъв е проблема? Няма достатъчно кръв в торса и ти не можеш да се развиваш. Клетките не се делят правилно. Тук няма никой и, за съжаление, при мъжете и тук няма никой. Така че в момента, в който осъзнаеш това, което казвам, без да се плаща, че говоря за някаква наука, това е нещо много, мисля, че доста народен език го обяснявам. В момента, в който промениш отношението си, не казвам да не се ядоса, това е невъзможно. Или не е нужно. До 5, до 10, 15 минути вижте най-лошата ситуация. Окей, стигнете до края. И вижте, че вие пак ще сте вие. Кой си ти? Кой съм аз? Да.
Ами, аз съм човешка инкарнация, виж колко научно мога да го кажа. Всъщност, ако мога да ти отговоря много кратко, аз съм звездна същност с човешко преживяване. С вече отблокирана памет, кой съм наистина. Дете на Твореца, звезден лъч. Нещо повече от това човешко тяло. Благодарен съм за това си преживяване, защото благодарение на това човешко тяло мога да хапвам вкуси неща, мога да правя вкусен секс. Завършим с нещо положително. Да ми кажеш една прогноза за България. Какво да чакаме през 2012 година? Майте говорят още от 92-а. Календарите отдавна са синхронизирани. Благодарение на Дрезденския кодекс и Паленке, разчетените дати. От 92 година започва така нареченото време на безвремие, до 2012. Свършва галактическата тъмна нощ, където се шири и се разпорежда мрака. И идва галактическото утро, нов период от 2125 години. И точно в тези стари пергаменти и въобще надписи върху камък, те ни предупреждават, че всичко зависи от нас, от наблюдателите. Каквото направим вътре, когато ние победим собствените си демони, егоизъм, тогава ще променим на света, а не да чакаме се някой спасител. Това можем да очакваме. Ако всеки си победи собствените си демони, всеки с отношението с близките си, всяка вечер лягайки си зададе простия въпрос: достатъчно добър ли бях? Достатъчно аз ли съм това, което трябва да бъда? Искрено си признае дали имал чистота на мислите, чистота на действията, колко е гадал, а не е питал директно, дали е направил най-доброто, на което е способен. И на другия ден си обещае, че ще го направи. Истински го направи. Тогава се оправят нещата. Разбира се, иначе ние си караме по инерция, както сме карали 7 века.